помощта на необезпечен бизнес овърдрафт от ОББ. Ми да ви кажа, определено повече ми хареса първото по време, когато играха така голяма част от нашите юноши и млади футболисти. Много по-добре организиран беше отбора. През второто по време, когато очаквахме с влизането на така наречените ни основни футболисти, мисля, че организацията, особено в защита и в средата на терена, се наруши. Но генерални изводи след такива мачове трябва да правят тренерското ръководство. Доволен сте от играта на юношите, да означава ли това розово бъдеще за Левски? Розово бъдеще, в къв смисъл? Не, аз съм доволен от начина, по който се развиват нашите юноши от години, не от вчера или от днеска. Мисля, че направихме доста за тях и мисля, че те ни се отблагодаряват така подобаващо. Смятате ли, че ще стигне времето до началото на втория полусезон да се играе състава? Има много нови футболисти, много промени. А кой е казал, че трябва за началото на сезона да ни стигне времето? Аз не смятам, че трябва да се поставят такива дати или време. На този отбор му трябва, със сигурност му трябва повече от 15-20 дена на тези футболисти, за да станат отбор, защото те са добри футболисти. А кога ще стане това? Това ще си проличи в бъдеще. Мнението за новодошлите, тримата бразилци плюс двамата от Хаско, след двете контроли, които изиграва вече отбора? Аз мисля, че всичките имат потенциал да бъдат футболисти в Левски. Не може да не сте коментирали ситуацията в вечния съперник ЦСКА? Не, пред медиите няма какво да коментирам. Може ли в Левски да такава тренировка с извадени джобове? Моля? В Левски такава тренировка с извадени джобове? В етап няма никакъв шанс да се получи. Ма не го пожелавам на нито един отбор. Един от легендарните нападатели на Левски, притеснение за многото пропуски, които прави отбора в момента? Не. Определено хубаво е да създават положение, а днеска не създадахме достатъчно. За разлика от други мачове, мисля, че 4-5 положения така създадени не е достатъчно за класа на отбор като Левски. С помощта на необезпечен бизнес овърдрафт от ОББ.